О, Кирчо, какво става с тебе, бе? Оф, Фера, какво да правя? Искам да запаля то стамат, нещо не тръгва. Ами, включи на контакти, дай малко назад. Как? Ами, трррр, так, так, трррр, так. Малко назад. Так, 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 паки, пак. Ахаха. Ей. Ахаха. Спират си колички и искат си парички. Виждайте